бяло. Бялото е много скучен цвят. Тате. Добре, бяло-бяло се, както кажа. Той е едно от най-разпознаваемите лица на българския театър и телевизионните комедии. Кръстилов Азанов е роден във Варна през 1961. Родителите му са потомци на бежанци от Въмбел Костурско в сегашна Северна Гърция. След гимназията е прият да следва стоматология, но съдбата го насочва в друга посока. И през 1985 година завършва актьорско майсторство за куклен театър в Витис в класа на Елена Владова. От сценичните му образи най-запомнящи са ролите му в Хамлет, Антигона, Дон Кихот, Суматоха, Сън в лятна нощ и Да, господин премьер. От малкия екран размива зрителите в шоуто Комиците, а децата го познават като гласа на Шрек от едноименната анимация. Има роли в редица телевизионни сериали. Последният е Мен не ме мислете. А, какво е скрящо жълто? На всяка ще стане така. Така ли? Да. Със съпругата си Елена имат две деца, Георги, Крис и Елица. За магнетизма на сцената и за силата да се задържиш във върха на комедията повече от 30 години. Кръстилов Азанов. Сега. Много ми е приятно, господин Афазанов. Добре ушли. Добре, заваря. Не сме се виждали няколко години. Наистина много се зарадва като... Много благодаря за поканата. Слава Богу. Добре. А, на 6 се... Качвате на сцената, а сега чувам отново, че майка ви искала да станете стоматолог. Много искаше. И, а защо? Ми не знам, може би виждаше в мен таланта на заболекар. Човек, който работи за усмивката на хората, не успях по единия начин, но пробвам по други. Абсолютно. Да. Но си станахте стоматолог, защото отговаряте за хубавата усмивка на хората. Но да. Вие сериозно седнахте, подготвихте се, кандидатствахте си. Ами, не беше много сериозно, защото вярвах, че ще ме приемат във Витис, но тогава ме скъсаха и ми останаха 2 дена до изпита по биология. И аз научих 4 от 38 въпроса и двата взеха, че са паднах. Късметни. Късмет. И ви приеха стоматология. Да. И беше много интересна реакцията ми, защото момичето, което седеше от дясната ми страна, не сте ли учили тези 2 въпроса? Към, защо учих другите 2? По-добре, че не станах, че с тия знания, които имам, надали щях да бъда добър стоматолог. Ами, това е една прекрасна професия. Така е. Аз имам много приятели, които са стоматолог. И аз имам много приятели. Поздравяваме ви, поздравяваме. Да. А и те стават за сцена, като се замислят. Наистина, да. Имах и много близък приятел, който пък искал да става актьор и беше стоматолог, който облякох един ден в костюм от венецианския търговец и го снимах в едно предаване. И горкия така се притесни, че първото нещо така, може ли да изпия една мастика преди да кажа нещо? Тръгваш по най-лошия път. Да. А, какви хора бяха вашите родители? Ами, те бяха усмихнати хора и много добри хора. Ведри? Ведри хора, наистина, защото така... Спомням си, че баща ми помагаше на всички в махалата, която живеехме. А, без да взема пари. Това изрично го... Ето, това изрично го подчертавам, защото добрината е в това да успяваш по някакъв начин да помогнеш на хората. Аз много често казвам нещо, което ми се случи на Света гора. Видях един девиз на един паметник на там, който беше на един монах, бързайте да правите добро, което мисля, че в наше време е много важно. Аз много често го повтарям това, но мисля, че това е едно от най-важните неща така от нашия живот. Целта на това е не да изсмукваме енергията на другите, да трупаме по някакъв начин, а да правим хората по-щастливи и по-усмихнати. Точно. Много хубаво звучи. Ми... А, Северна Гърция. Тъй като фамилията идва от там, тогава е било друго, нали? Егейска Македония. Егейска да. Македония. Да. Имате ли роднини там? Ами, дядо ми е бил там и баба ми, които се преселват във Варна, после той отива да изкарва хляба в Америка и 30 години живее там, после се връща в България и така.
живот, който е бил на доста... Кога е заминал? 22-а година. 22-а година. И се връща кога? Някъде към 50 и някоя. Точно при култа на личността, когато е било. Тоест, той се връща от Америка, когато да. Тук е най-бесният комунизъм. Да, той не знае, че тук е най-бесният комунизъм. Той се връща заради семейството си. Тъй като е тръгнал там да изкара пари, за да може семейството му да живее добре. А как се връща от Америка? Да, много интересна история това. Интересна историята, защото той кани баба ми 3 месеца да живее при него, да й покаже. Тя е била... Тя не е можела дори да пише. И тя стига там до Америка. С кораб сигурно пътува. Да, пътува с кораб. Искали се да пътуват самолет. Дядо ми е решил с кораб. Слизат в Италия и оттам в България. И още в Италия казвал, къде съм тръгнал в тая бедна страна. И после като е влязал в България, може би не е говорил един месец. И естествено тогава властта, мислейки го за някакъв агент, такъв империалистически, а той е бил работник и е правил язовири. И как... И беше по-тежко за нашето семейство. Непрекъснато идваха някакви хора да проверяват какво е, що е и така. Защото той получаваше $200 пенсия от Америка. От Америка. Да. Какво... Съжалявал ли е за тази постъпка, че се е върнал? Може би не, защото в нашето семейство мисля, че по-важно е човек да се прибере при роднините си, защото мисля, че едно от най-ценните неща точно е любовта така. Към семейството. Точно така. Точно така. Чудя се, слушайки това за семейството, за това... Той наистина може ли е да остане там. Много хора са го направили. Да. Много хора са го направили. Така е било. А той се е върнал. Той се е върнал. Това има една... За да купи къща на семейството, за да може голямото семейство да живее някъде. Със съпругата ви имахте дълъг брак. Да. Общи творчески проекти. Дори сега в Силистра ли ще играете... В Поморие и в Самоков. В Силистра друго представление. Комикадзето на Кръстопа ще е в... Комикадзето ще е в Поморие и в Самоков. Разкажи ви за Комикадзето на Кръстопа. Как го създадохте? Защото вие го... На Кръстопа. Извинявам се. На Кръстопа. Защото вие го създавате с съпругата, с сина ви. Да, тя реши да ми направи един подарък за моята 60 годишнина и ми подари две представления. Едното се казва Пълно луди отложен живот. Това е един моноспектакъл, изграден от едни от ролите, които са ми били любими, които съм играл до този момент. И другия, понеже беше такова време, че театрите бяха затворени, но имаше заведения, в които можеше да се играе. Така че направихме едно стендъп комедийно шоу, за да мога поне да играя в някои такива нощни клубове, в такива заведения, които... И стана много интересно, защото хората там, събирайки се, не само да пият, а да усетят и атмосферата на това да се подобрят настроение, да се усмихнат, да ги накарат да се замислят за някои неща. И така стана. После започнах да го играя и в театър. Така че сина ми подари музика за едното и за другото представление. Те имат един състав, металски състав. Как се казва? Church of Destiny се казва състава. Destiny. Това са едни млади хора, страшно амбициозни и много надъхани. И ми подариха музика. И викам сега как ще съчетаем метал с театър. Но стана много интересно. И стана ли да стана? Стана интересно. Дори да. Имаше момент, аз вчера гледах един, защото Националната телевизия направиха един филм за мен, документален. И вчера успях да го гледам, като премиера не бях го виждал. И имаше един момент, който видях точно този откъс, който сме вкарали тая музика, хард музика в това. Беше много интересно, да. Така, с тия двете представления обикалям България, не само България, бяхме в Германия, сега предстоят ходене в Англия, още 2-3 пъти в Германия, да играем там за българите, които ни посрещнаха много така
Явно и там хората имат нужда от... Ма не само това. Да. Те наистина уважават и твоя труд. И това, което си ти, фактически. Благодаря им за което, защото без такава публика ние сме нищо. Много благодаря на хората, че все още така имат интерес към творчеството ни. А пък и ние опитваме да се раздаваме, защото това не е попрището. Това ми доставя удоволствие. Ако бях станал зъболекар, може би нямаше да изпитам такова удоволствие. Но това зарежда актьора. Зарежда, разбира се. Аз ти благодаря, че споменахме Елена, защото аз знам, че ти е тежко. В никакъв случай не искам да роя в раната или да увеличавам това тебока. Но пък, като се замислиш, тя като творец, също трябва да се говори за нея, трябва да я споменеш, трябва да разказваш, за да остане да живее. Ние бяхме като едно цяло, да. Аз вярвам, че е до мен и винаги ме подкрепя. Аз мисля, че този тандем, който беше, даже не мога да го нарека тандема, това е едно цяло. То просто наистина беше. 40 години някъде сме заедно и мисля, че това беше по-доброто цяло. Защото това цяло ме отгледа децата. Това цяло ги възпита. Тя ми подари такива представления, така че съм много щастлив. Това, което си ти. Това, което си ти. А и си вярваш човек, нали? Естествено. Вярваш... Вярвам, че един ден ще съберем някъде на по-хубаво място. Да. И аз мятам. И аз съм вярващ. И наистина го вярвам. Да. И баба Янка беше в началото на предаването на невероятна българка. Да. И тя просто изнесе урок по вяра. Да. Урок по вяра. Споменахме за металиста. Да. Да. Металиста е уникален. Много ми помага. Той и дъщеря ми също винаги са до мен. Разбира се, те си имат и техния живот. Ама те на къде се насочват? Аз това исках да те попитам. Най-интересното е, че аз се опитвах да ги насочвам в съвсем различни посоки от нашата. Защото дъщеря ми по-скоро разбра, защото ни тогава бяхме в различни театри. Пътувахме от Варна. Аз си зарязах къщата във Варна. Отивахме в Смолян да правим трупа. Направихме една година един от най-прекрасните представления с Теди, с Юлия Огнянова. После тук в София, частен театър, народен театър, младежки театър. Работил съм с почти всички режисьори, с световно известни режисьори и съм благодарен на съдбата, така че ме срещна с тях и успях да науча много неща от тях. Но най-важното нещо, което човек трябва да научи, е, че трябва да обича хората. Да. Това е. И тогава ще успешен от това, което правим. Да, за разлика от политиците, които може би не правят това. Казват каква е огромна любовта им към хората, нещо хората не живеят някакси добре. Да, като се замислиш, да. Слушайки така, гледам си и си мислех, ако можем всички да избягаме от тази държава и да ги оставим тях. Да видим дали ще оправят. Много ще ме е интересно. Ама те са, ще се окажат много малко. Защото сега не изглеждат много, но... Не знам, има някакво разделение между хората, някакво насъскване такова, което ми се струва абсолютно излишно. Много хора вярват, нали, че и може би тази вяра, която и ние имаме, но ние имаме някаква друга вяра, но тя е вярата в доброто. Просто трябва да вярваме в другата сила, в онази, която ни движи, която ни е създала. Тази сила, която ни обича, която ни укриля, която ни наказва по някакъв начин, която ни посочва правилния път, а ние си търсим другия. По-лесния някакси, по-този, който е уж по-бързо да стигнем, а пък всъщност се връщаме в началното си положение. Ламтим, както са казали. Както е казал народ. Такива сме си. Такива сме си. Нямаме оправия. Много бързо изтече времето с теб. Исках да ти пусна един твой приятел, за да си поговори малко за приятелство. Да го уважим. Нека. Защото и на двамата ни е приятел. Любо Нейков. Сега. Христос воскресе. Драги мои приятели, скъпи къци, толкова много сме играли заедно. Искам да те прегърна топло и да ти пожелая да продължаваш със страст да търсиш нови роли и да изпълняваш всяка една с любов и преданост. Искам да си вдъхновен във всяко едно начинание, което поемаш в твоята актьорска кариера.
Вярвам, че талантливата ти игра ще продължи да вдъхновява още много и много хора и ще радваш душите ни. Пожелавам ти здраве, сила, мир, светлина и благост. Прегръщам те. С уважение. Поздрави. Чак от Дъблин долетя. Поздравление. Много благодаря. Много благодаря. Прегръщам го. Воистина Воскресе. Трябваше да отговоря на поздрава. Всъщност ние трябваше да позначим с този поздрав. Нали, 40 дни след Възкресението трябва хората така се поздравяват, защото има нещо хубаво. Нещо, като че ли започва някакъв нов живот. Възкресява се, тръгва нещо хубаво, нещо светло. Благодаря му от сърце на Любо. Дай Боже, да имаме възможност пак да работим заедно. И така. Пожелавам се го и на него. Като си говорим за вярата, днес църквата отбелязва и момента, в който Тома неверни се, искайки доказателство и дори бъркайки в раните Господни, получава доказателство, че Христос е възкръснал. Май малко повече вяра ни трябва. Ми трябва ли да стигаме до там? Да бъркаме, за да вярваме. По-добре е да вярваме. Да вярваме. Без да бъркаме. Така. Любимата ти българска дума? Любов. Беше много приятно, Кръстю. Благодаря. Живе ти много здраве. Програмата ти е пълна. Ти изреди няколко града, но със сигурност... Не, само те се. Чакам много интересно да пролети, много интересно лято. Благодаря, че беше при нас. Дами и господа, благодаря. Така завършват и новините. Следва всъщност. Така завършва 120 минути тази вечер в програмата на BTV. Следват новините с Лиляна Боянова, с Иван Георгиев. Ние сме живи и здрави. Ще се видим след 7 дни. Благодаря, че бяхте с нас.